То победа с отбора на Славия. Как видяхте двубоя? Ето, никой не очаквал и нещо друго да се случи. Един матч, който трябваше да го изиграем, ние дадохме възможност на за по-малите състезателки, които не сме играли на онзи ден, да поддържат и те един игрови ритъм. Матч, който си има своето достоинство. Хубавото е, че това го спечелихме без проблеми, което пак казвам, не сме и очаквали нещо по-различно. Тук е момента да пожелава успехи на отбора на Славия за бъдеще, да се развиват по един добър начин. Имат амбиции за бъдеще, което е само адмирация за такива отбори. Аз винаги го казвам, тези отбори, които са по-слаби от нас, че да не губят надежда и да вярват в бъдещето и своите възможности. Това го пожелаваме на тях. Мъни направи нещо доста рядко срещано. 20 точки, поредни. Еми, това е много позитивните в този матч. Един човек отиде да бие 20 или 21 сервиса без да греши, което е похвално. Това е една добра концентрация. Значи в един такъв матч състезател може да държи добра концентрация, защото е трудно в тези матчове да бъдеш до крайна степен концентриран. А ти си играл на... Ти си вкарал 21 сервиса, което само по себе си е добър атестател. Предстои реванш с Мъринер във вторник. Как ще коментирате шансовете на Марица? Ще борите до край предполага. Вижте, с оглед на това, че загубихме първия матч, малко шансовете ни намаляха. Но ние сме достатъчно мотивирани, амбицирани. Е със слаба дума. Но бихме в всяк момента не мига по-сериозна дума. Определя нашата мотивация и каква е за матча по Швери, но бъдете сигурни, че ние отиваме там да мислим да направим нещо сериозно. Дай Боже, доста да е това се случи. Силно се надяваме. Благодаря.